Give me them cookies back! Jak? Uuu! Yeah! Здравейте, приятели! Аз съм Rose Gamer и в днешното видео ние ще играем Grumpy Grand Scary Obby. Затова започваме това видео. Сега като гледам, само да се изключа лаптопа и да си го сложа на удобно място. Каква плати ме изнежа. Знаеш ли ко? Направо. Иу! Бабо! Що имаш такъв звук? Изи. Искам изи. Сега с друг профил. Аз имам няколко си профила. Yes. Точно ми е любимият профил. Всъщност имам един, който се казва Play No Rock 1262. Но те или иначе, просто съм си го направил да съм... Бабо, какви са те с... О, боже. Yes. Иска да видя какво, докато накрая да разбрах, че има някакъв се ключ. Памятта ги. Да, това пък е много такова. Granny's coming to get you. Бабо, много си гадна и така. Бабо, защо издаваш такъв звук? Жено, не трябва така да се прави. Ето така се прави. Аз съм най-добрия роблоксър. Опа, имах предвид роблоксър. Не знах просто как да го кажа, затова нарочно така го кажа. Въпреки това нямам никакви роблокси. Аз и без това вече много не играя роблокс, не знам защо. Въпреки че преди много играх и много ми харесваше. Защо умрях? Бабо, нали ти си... Аз съм твоя внук. Що ме мразиш? Защо навсякъде слагаш такива капани? Здрасти. Give me them cookies back! Здрасти. О, майко. Come here, you! Стой, имам свестни. Какво да? Супер! Къде е това? Как хърка. Чак се чуя как спим ни от нея. Въпреки че изобщо няма познавам. О, майко. Умрях. Супер. Ще да пана. Въпреки това, като гледам, те спадат много. Yes. Виждаш, че като играеш обита на телефон, си е пак лесно, но пък е малко трудно. Но се оказва, че е по-лесно с слабото. Не знаех, преди нещо ми е било много трудно, ама сега като гледам ми е по-лесно. Аз имам няколко си аватара, брат ми има няколко си аватара. Много коси тук. Какво е това? О, майко. Какво е това? О, боже. Какво трябва да правя сега тук? Да следвам това ли? О, майко! О, не! Много си грозен. Аз мисля, че то се е много грозен, сериозно. Добре, то път ще тръгна насам. О, майко! Знаех си, че това ще е добра идея. Така. Give me them cookies back! О, не пак тия дърта, бабо. Here's Granny! Here's subscribe. Умрях. Give me them cookies back! Сте ми показвали тези реклами. Не мога да се мърна. Здрасти, бабо.
Не те харесвам, ти ме мразиш. Granny's coming to get you. Що искаше? Гледай как танцува! Here's Granny! Ай, чао! Искам време да... Гледайте! Опа, сега тук малко май ще е трудно като гледаме тук. О, супер! Ох! Бе, що се натискам този бутон? О, какъв е този бе? О, юпей! Yes! Давай, скачай. Yes! О май гад! Да ми падна. Yes! Уи! Не! О, много съм тъп и прост. Yes! Точно когато бях вече в края умрях. Не сме готови да този звук. Не! Това реално, нали да е така? Трябва да показва минути, не секунди. О, боже мой, нещо, която се отрънах тук. О! Yes, nice е! 90 секунди. По-добре да се абонирате, защото ще да почитаме много големи топки. Седемнайсто ниво. Здравей. Лад, защо имам вероятност? Кукизука! Лад. Харесва ми песента. Give me the cookies back! Я? Опа, Yes! Здрасти. О май гад. Give me the cookies back! Нашествие от баби, които искат да ме убият. Granny's coming to Не! Що умрях? Не, сериозно, що умрях? Не го искам това. Yes! Харесвам песента, така писа. Granny's coming to get you. Hello! Нашествието от бабите почна. Като и без това и според моята баба ме мрази толкова, че иска и да ме убие. Сложила е навсякъде капани. Granny's coming to get you. Вече не ме страх от теб, че имам базука. Имам базука! О май гад! Не, сериозно не. Що я доближих? И тази мишка е малко гадна. Give me the cookies back! Къде си сега? Yes! Where are my glasses? Базука! Теб ще те убия! Бабо, ти не ме харесваш? О май гад! Granny's coming to get you. Where are my glasses? Granny! Give me the cookies! О, боже мой! О! Фью! Yes! Победих! Нашествието от баби приключи, които му мразят.
Jest tam, pogulał. Dobra, приятели, това беше цялото видео. С това thank you for watching. Към лайка с това ще се видим другия път. И чао. Много вкусни корабийки баба е правила. И не иска да ги сподели с мен.